Баба Меца се страхува, странни гласове дочува. Идват от мазето тясно, кой е там не й е ясно. Да не би да са апаши, Меца много се изплаши. Но какво да предприеме, да се чуди няма време. Може някой зъл крадец да търси нейния медец. Мисли Меца и умува, що да прави, що да струва. Па накрай се престраши и да провери реши. Грабна в ръце метлата, слезе тя по стъпалата. Приближи се до мазето, от страх заскача и сърцето. Но да бяга тъй не става, кой ми да ще защитава? И събра куражец милата, на мига дойде и силата. Стрясък влезе през вратата, взе да маха с метлата. Ала никого не зърна, всяко кътче преобърна. Чак накрая забеляза, там отсреща на перваза, радиото че работи, бръщолеви и боботи. Щом научи откъде се чуват тези гласове, поуспокои се Меца, взе гърненцето с медеца и излапа си го целия, по случай подвига си смелия.